Времето е мрачно, заляда е сутринта, но имаше обикновените задръствания в метрото. Общо взето не се чувства нещо особено във връзка с този референдум. Няма нещо да става в улиците или в разговорите на хората, които да се въртят около това. Аз имах доста срещи от сутринта тук в Лондон. Общо взето тази, които бяха, разбира се, работни срещи, и темата за Брексит изобщо не се постави. Като че ли хората не се интересуваха. Това е толкова странно, при положение, че целият свят се интересува, англичаните не се интересуват, или просто това е типичната английска флегма, да го наречем, спокойствие и... Може би е типичната английска флегма. Разбира се, хората, с които сме разговаряме по принцип, нали, които са в бизнес средите, за тях е ясно, че тоест отхвърлянето на излизането всъщност на Европейския съюз е нещо, което трябва да надделе, защото те казват, няма никакъв смисъл, няма да излизам от Европейския съюз. Но ви казвам, общо взето, очаквах и аз да има нещо малко по-различно. Защото обществото във Франция, в Париж, хората като че ли малко повече реагират на събитията, били те във френски събития, най-вече френски, разбира се, или чужди, а тук като че ли никой не реагира. Може би английска флегма, може би някаква сдържаност, не знае. А ние сега имаме преки кадри, можем да извадим на цял екран на Tower Bridge. Тежки, тъмни облаци над Лондон. Господин Роглев, последно, да кажем на зрителите и това, че ситито е абсолютно недостъпно за камерите на телевизиите от цял свят, защото се притесняват да не би да бъдат цитирани това, за което вие говорите. Хора от бизнес средите и по някакъв начин да се въздейства. Какви са притесненията на френския и на английския бизнес? Притесненията са от различен характер. Това, което чувам, разбира се, от хората, с които работим в Лондон, едно от тяхното притеснение е сриването на английската монета. Ако наделе, разбира се, желанието на англичаните да излязат от съответните Европейски съюз, това е едно от основните им, проблеми. Във Франция, общо взето, като че ли надделява усещането, ами англичаните го правят ето така, винаги са правили екстравагантни неща и в крайна сметка ще останат в Европейския съюз. Защо? Единствената, която реагира всъщност в полза на това нещо, на излизането и го използва за собствени цели, разбира се, Националния фронт на Марин Ле Пен, която за нея това, както се казва, е един осветен хляб, тази история, която става в Англия. И тя, разбира се, по всякакъв начин ще се опита, ако случайно наделее и спечелят, защото за излизане на Европейския съюз, тя ще го използва, разбира се, за огромна кампания във Франция за това нещо. Какво очаквате вие? Дали това гласуване за Брекзит може да по някакъв начин да промени съотношението на силите вътре в европейското семейство? Защото независимо какъв ще бъде резултата, ако англичаните официално излязат от Европейския съюз, това означава, че френско-германската двойка, моторът на Европа, ще има по-голяма сила и по-голяма тежест. Това се очаква, разбира се, това са предвижданията, да има още по-голяма тежест, като останат все пак това двете най-големи икономики в Европейския съюз, най-силни все още икономики на Европейския съюз. И казвайки, разбира се, че в инициативите си поне нямат вече да бъдат попречвани, нали, от доста честната опозиция на Англия. Това може да се очаква в Европейския съюз, но въпросът е да се знае, да се разбере какво ще е Европейския съюз, ако Англия излезе. На какво ще изглежда каква ще бъде силата на Европейския съюз след това. Имам чувството, поне я разговаряйки и в Брюксел с наши кореспонденти, с наши колеги и в комисията, че общо взето, като че ли никой не знае какво може да стане в крайна сметка. Като че ли едно някакво такова една неболоза, нали, тези, които са тези неясни звезди, от които не се знае общо взето дали Европейския съюз няма да се наложи да се трансформира по някакъв начин или не. И въобще нищо не е ясно. Всичките
и коментари, когато се четат, и когато се разговаря с хора от комисията, за тях абсолютно напълно неясно. Дори няма, не се знае точно какъв ще е механизма на излизане, ако се стигна до излизане. От чисто правна гледна точка. Тъй като вие сте юрист, само да кажете, не е ясен този механизъм, но по принцип промяната на такива толкова сложни договори, те дори не са междудържавни, между две държави, а общо европейски, какво време би обхванало? О, най-малко година-две. Доколкото разбирам, от чисто правна гледна точка, тъй като разбира се, английските представители са навсякъде във всичките тези институции, което означава, че те трябва съответно да бъдат заменени, което означава, че за да бъдат заменени, трябва да се преброят тежеста на всяка една държава. Има огромно, разбира се, представителство на Англия в всичките институции, така че най-малко две години ще бъдат необходими, за да може да се приключи процес. Казвам най-малко. И без да спекулираме, след това тази промяна, какво се предвижда? Трябва ли да бъде одобрена, ратифицирана на национално равнище от другите страни в Евросъюза? Това, което разбирам от колегите, които са специалисти по европейски институции, че такава ратификация не е необходима. По простата причина, че е излизане, а не влизане. То е излизане, а не е влизане, точно така. Тоест едно е излизане, още веднъж не е такъв, тъй като такъв прецедент е нямало и не са предвидени особени механизми в това отношение, защото на времето разчита се, че е такава привилегия човек да влезе в Европейския съюз, че никой няма да му мине пред главата да излиза. Но няма нужда ратификация за оттегляне, тъй като още. Това е просто, казва се, acknowledgement на английски, дали ви подават на френски, т.е. държавите трябва просто да установят това, че излизат и оттам нататък да се предвидят последици.